Малко снимчица има. Но малко е красиво. Да, и светя. Ето го отгоре. Бавно се движи. Ми много интересно, като яйце, защото се движи за такова криволичи наляво, надясно, наляво, надясно. Ето го отгоре. Е, му небето ли това? Зад малкия кръст. Видях го, да. Ага. Трябва назад. Ага, Аз не говоря, че се свързвам.